Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Hello Neighbor. Направили са нов апдейт на играта, който не знам дали е точно за Хелоуин, но изглеждаше доста готин и реших да го пробвам. Тъй като съм сигурен, че няма да успея да мина играта от първият епизод, затова ако желаете да гледате втори, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Може да използвате и промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки от Ozon.bg. И днес ще бъда наживо, само че не се знае по кое време ще започна, може би точно сега или един час по-късно, така че просто следете Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега да цъкаме нова игра, тъй като както виждате сейфа го няма, и да видим какво ще се случи. Съседа го няма. Виждаме да има някакви подобрения по къщата. Часът е почти 8 вечерта. Това пък какво е? Оле-ле, нещо се щупи. Свързахме се към някаква камера. И нещо се движеше в този чувал. А! Зайче! И съседа му откъсна главата. Този е психопат! Новият съсед е психопат. Изхвърли всичко в жата. О, включително и камерата. Загубихме връзка. Определено началото е доста по-яко от предното май. Аз дори не го помня. Ето го този побъркания. О, идват и дечица за Хелоуин. Ще му чукат на вратата. Какво ще направи той? А, излезе? What? О, не. Какво ще направи този психопат? А! Мисинг! Този е отвлякал и децата! Завързал ги е! Карал ги е в къш... Стига с тия кашони в чувала. И реално миналия път, ако си спомняте, уж съседа беше вързан горе, но този път са вкарали децата. И... Охо, този златен ключ ще ни трябва. Слага и дъски. Оле-ле, майко. Пълен психопат. Трябва да ги спасим. Отваряме вратата. А, всъщност аз се телепортирах през нея. What? Добре, това е бък, който не са оправили. Имаме камера и станцията за камерата. Тук ни пише какво ни трябва. Този ключ е над пещта, не знам защо са го написали. И ни трябва кроубар, който си нямам идея къде е. Така, тъй като бинокълът не ни трябва, не мисля да го вземам. Мисля първо да се разходя и да му разгледам къщата. Често да ви кажа, аз не помня нещата къде стояха, което може би е малък проблем. Трябва да бъдем тихи. Навън се гърми. Тук моля да вляза? Не. О, има промяна по къщата му, стълбите не са същите. Има доста оправени бъгове, така пишеше. Пък не знам. О, котлоните. А, само този работи. Не са го оправили. Това прасе... От тук трябва ли да очаквам нещо да излезе? Добре, нямаме нищо насам. А. Този май ме чу. И ме видя. Бягам. Доколкото помня, той също може да се пребива, което е добре. О! Помните ли, че веднъж се изстрелях в небето? Влизам си във ванчето и ме няма. Пътувай. Така и не ме остави да огледам хубаво първи етаж. Поне кухнята я разгледах. Имаше някакво въже на покрив на къща. Ей там! На този покрив беше май. И доколкото видях, бяха написали, че паркурът за него е бил много труден и са го улеснили. Така че я да видим сега. Да, определено. Аха, определено е по-лесно. Дори не мога да тръгна да се кача. Я да видим. Добре. Тук се качих. Сега на това. Окей. Помислих, че паднах. Опа. Охо, те май са го направили доста по-лесно. Насам имаме ли нещо?
Не! Май, не трябваше да идвам. Оп! Това хващане много помага. Така. Добре, че помня. Доколкото виждам сега не мога да се хлъзна, докато преди това беше много щупено и да. Със сигурност са го направили доста по-лесно от преди. Само, че тук има... Не и това, което си мислех. Въжето го няма. Тук имаше преди въже. А в момента има някаква метла и шапка на Баба Яга. Мога да взема стола, който не знам за какво ми е изобщо. Всъщност... Не, няма нищо тук. Е, да му се не види! Тък му се надявах да открия въжето веднага. Аз реално как мога да се върна сега? Я чакайте малко. Ето тук има май нещо. Но как да се кача там? По-скоро за това място тук ще ми трябва въжето. Че иначе аз не виждам как мога да се кача там. Има някакъв хладилник, който може да има нещо. И стол. Не, не успях да се хвана. Не знам. Не ми се вярва да е там въжето, тъй като не се вижда. Я да пообиколим насам. Тази няма нищо. Но тъй като са оправили паркура... Може би са сложили нещичко? Не знам. Чувам някаква машина. Чайте да се сложи другата слушалка, защото не чувам. Откъде идва този шум? Ето оттам. Насам виждам някакъв паркур евентуално. Я. Качвам се на това. Не, на тази дъска не мога да се хвана. Ударям се в покрива. А, всъщност, скачих се. Я. А, хлъзгам се. Не. Няма да го бъде. Насам и дискам не мога да отида. Добре. Да видя какво толкова шуми. Бензиностанцията. What? Това не се отваря. Я да видим. О, мале, това е много шумно. Готини тикви. Тук обаче не мога да се завра. Така, оглеждам около, няма нищо. Защо тези кашони са наредени така нагоре? Странно, но и тук няма нищо. Преместили са предметите. Ще ги убия. Чай, аз откъде дойдох? Изгубих се. Ай, сега си правя лайката. Ооо, това котенце... А, мръдна! Помислих го за играчка! И миналия път имаше такова котенце, ама беше без шапката. Сега го помислих за играчка и беше толкова сладко. Тук вътре може да има нещо. Само, че прозорците са заковани. И ако взема кролбар, мога да ги отворя. Ама как да намеря кролбар? Я да видим дали бъга с водата е оправен. Не. Ето тук също има нещо. Я да видим. Моля се. What? Кво е това? А! Още едно такова за камери. Е, защо ми е? Окей. Поне разбрахме, че със сигурност има някакви предмети по къщите. Но нямам идея в коя къща да търся въжето. И дали изобщо е в къща. Ой, стървах го. Това с падането също ме кефи, че са го оставили. Чувам нещо да куткодяка. Кво прави това тука, бе? Чувам нещо да куткодяка, викам. И той е тъпя гарван. Кво прави чак насам? Тази къща влизах ли? Има кофа. О, тази кофа ще ми трябва. Чакайте, не мога да я взема, защо? Не мога да... В кофата, в принцип, мога да сипя вода.
За да изгася огъня. Така. Къща с доста неща в нея, но не мога да взема нито едно от тях. Лошо. Къде е къщата на съседа? Някой да ми припомни! Изгубих се тотално! Пиши ли някъде? О, не! Сериозно ли преди малко започнах и вече се изгубих? Тук намерих пък някаква друга къща. О! Това не се отваря. А пише, че се отваря. Странно. Добре. Да се качим нагоре. Може да има нещо. Това е свързано с тока. Загадките определено са... доста повече май. Не знам. Но трябва да спрат тока. Така дали ще го спра, не знам. По-скоро това голямото, дето захранва, да открия. Близо съм до къщата му, щом има толкова треболяк. Да, ето я. Открих я! И аз сега да тръгна по пътеката и... А! Значи точно до това. Червената табела сочи към него. Окей. А как мога да накарам това тук да спре да работи? Нямам идея. Този защо ходи до тая къща? Добре. Докато е там, аз оставям това тук и влизам в къщата му. Той па веднага тръгна насам. Пак ти балхарника. Не помня кода. Дайте да разгледам. Ка. Това ако го сложа тук, дали ще го прецака? Не. Мога ли да вляза насам? Може и да успея. Айде де! А не, много е бързо. Искам да вляза. Трябва да има начин да се влезе. Има някаква ръчка там. Като набягаща пътека съм. Ето го ключа. Този шкаф няма нищо, няма нищо. Така. Тихо, тихо. Тук горе какво има? Нищо. Така. Мога да дойда насам. Ох! Изтръпнах! Това как рязко мръдна. А! Това го дръпнах и не знам какво направих. А! Спрях потока! А, не съм го спрял, бе. Добре, защо от другата страна спря да работи? Нямам идея. Чакайте да изляза отсам. Така. За да спрат този път огъня, трябва да спрат тока. Защото докато има ток, тези предмети ще влизат в огъня. Пет, осем, седем, пет. Не. Трябва да сложа камера, за да видя паролата. Тази ръчка няма как да дръпна. Нека изляза отвън тогава. Ето там има някакви неща. Мога ли да скоча? Да, да, скочих. Намерих фенер и будилник. Който будилник нямам идея защо ми е. Как мога да си сменя предметите? Това е странно. Онова говедо се върна. Добре, този фенер си го вземам с мен. Ой, изтървах го. А не, не успях. Така. И да си го оставя до колата. Тъй. Вземам тази камера и отивам да я монтирам. За да мога да видя паролата.
Много тропам, ама не ме интересува. Ето така. Мисля, че ще се вижда идеално. След което предлагам да отида назад. Да видя тук какво има. Охо. Добре, открихме джакпот. Ето от тук идват букуците. От тук мога да вляза. Не мога да вляза. Гадна мрежа. Добре, ама ако вземам букук и го изхвърлям, така би трябвало огъня да спре. И после да изтичам и да си взема ключа. Или ако запуша това нещо по някакъв начин, пак огъня би трябвало да спре. Не знам. Добре, изхвърлих доста букуци. От тука вижда ли се колко е паднал огъня? Не. Я да изтичам набързо. Айде де. Бързо. Този е май тука някъде. Искам да видя на колко е паднал огъня. Ама аз и от тука можех да ги махам. Окей. Ами... предлагам ви просто да изчакам да падне и да си взема ключа. Той пазе, че дойде! Фара мръсна. Нямам думи. Добре, да видим насам какво има. Въже! Не мога да го взема обаче. Това цялото се захранва от тук долу. Ето от там. Откъде идват букуците? Странно. Направи ли се играта май доста по-трудно отпреди? Мисля, че ето сега е идеалният момент да се свържа към камерата и да видя дали няма да си напише паролата. Има бая да разучавам преди да стигна до нещо. Тук преди нямаше ли ръчка? Не знам. Чакайте. Аз в тази част реално май не дойдох преди. Така... то няма нищо. Има изход, който води до отзад. Тук няма също нищо. О! Килер пълен с букуци. И място, в което мога да се скрия. Бе, то криенето не ми е толкова важно. Интересен тромпет ли? Какво трябва да бъде това? Нещо раздясало. Кон, с който мога да взема. Не, благодаря. Няма нищо полезно на този първи етаж. За какво ми е изобщо? Тук моля пусна вода? Не. Само това не разбирам защо ми е. Като гледам всичките предмети, май са ги сложили извън къщата. А, как ритнах тази? А! Да не потече вода. Не, това са балончета от кашона. Помислих, че потече вода. Буквално не успях да открия почти нищо. Разгледахме другите къщи. Ама, я, чакайте, сетих се нещо. Оп. Така. Моля, скача на покрива. О, да, мога. Онова води към... ясно. Помните ли онова, дето го спрях? Съседа ма е тук. Съседа ма е тук. Чум го как тропка. Добре, че се сетих да се кача на покрива. Троп. Този път това си го е оправил. Преди ако помните, тук имаше гигантска дупка. Да, ето го. Това от сам. Ето така. С водата. Реално от тук мога да налия вода в кофа. И евентуално да изгася огъня.
Добре, а защо това води насам? Това само не разбирам. Какво има тук? Има някакво таванно помещение, в което не знам как да вляза. Дупката му, ако не се бъркам, беше вътре. Доста шум издадох. Със сигурност ме е чул. И това води завътре. Окей. Охо! Той е включи нитрото! Здравей! Аз се умитам тук. Не мисля да му позволявам да ме хване още в първия епизод. Тая туалетна има ли нещо? Заключено е! Има нещо в тази туалетна! Трябва да открием син ключ! О, здравей! Подгони ме! Птицата мръсна! Така. Я да видим дали ще дойде. Да, качва се. Дава ли ми да зумвам? Седна си. Ебах ти, пич. Простак. Хванал децата и си седи там до огъня. Амаха. What? Бях забравил колко може да се зумва с тази камера. Това реално му е спалнята. Как го ударих по главата. Опа, ти беше пранкнат. Няма да ме хванеш. А, спънах се. Добре де. Аз бях пранкнат, сега ще ме изхвърли през прозореца. Как мята. Я да видя сега дали ще тръгне да пише кода. Не. Тръгна да прави нещо друго. А взе си някакви топки. Слиза надолу, подскача. Весело е. Ах ти пич. Добре, аз как мога да му разбера кода при положение, че трябва да намеря начин да вляза от друга страна и да му отворя. Да, ама то няма прозорец сега. Как се очаква да се влезе вътре? Като едва ли ще тръгне да си пише кода точно когато аз гледам. Ми той е пенсионер, той няма станал от този стол. Какво да кажа? Поне знам какво ни трябва, но все още не знам къде да го търся. Пообиколихме доста къщи и разгледахме доста места. Мисля, че трябва да се спре тока първо от тук и да се намерят останалите предмети. Като там горе нямаше нищо или съм слаб на куче и не съм го видял. Ами хора, това, което ми хрумна като идея е да разгледам целия мап извън клип и след това в клип да ви покажа ако съм открил някакъв предмет и къде е бил. И съответно да го взема на клипа, а не да го взема извън клипа и да ви кажа ей тука беше. Ще разгледам, ще видя дали има нещо, ще запомня къде е било и в клипа ще го вземем. Че нещо тотално забих. И както виждате, доста от нещата не са същите. Спомням си в първия клип на тази нова версия на съседа, че открих поне едно или две неща. А в момента открихме основните, но не и предметите, които ни трябват за тях. Така че до тук ще приключвам. Надявам се епизода да ви е бил интересен. Ако е така и искате още, за да го довършим, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!